Здравей, братане. Фу. Добър вечер, здравей. Моля? Фу. Ще стрелям от упор. Защо не давате да се асфалтират дупките? По принцип ми изкара акъла. Не се ебавай с мен. Не се ебавай с мен. Добре, окей. Пичове, аз съм шибания братан Братанов и търпя само супер готино отношение към мен, разбираш? Добре, ела седни, ако... Не се ебавайте. Ще ми изкарва акъла така. Това ще стрелям от упор. Но добре, че фактически съм умен. Да? Да стопнеш, че се изразяваш метафорично. Метафорично. Да. Та думата, дупките ги пазиме де-факто, защото това не са дупки, а окопи. Тига, не се ебавай. И в момента аз се вода... Чакай, не съм свършил. Не съм минали 11 часа. Не съм свършил. В момента аз не вода диалог. Какво смееш? Евгений, какво се смееш ти, бе? Какво като си гениален композитор? Си написал мелодия за GSM? За какво живеем, Евгений? Добре, за какво живеем? Братане? За турнето, братане. Така. Да, на 1 август съм във Враца, по принцип. Така. Обаче де-факто съм в Плевен на 3. Защото де Юри после... Добре, защо окопи? Защо дупките ги пазиш, защото това не са дупки окопи? Защо окопи? Не ме баве. Ти не четеш и вестници. Кои вестници? Води се гангстерска война по принцип. Кои вестници? Ти и уния. Да ги знам. Така. Бойко Борисов е наредил да се асфалтират всички дупки. Вестник Шмурц. Какво? Бойко Борисов е наредил да се асфалтират всички дупки. Де Юре е така. Да. Но по принцип, ние копаеме дупките, Бойко Борисов ги запълва. Да. Ние копаем дупките, Бойко Борисов запълва шибаните дупки. Ако си се... Ако се сети някой в този цикъл да минава както Бойко Борисов, да слага по едно дърво, София ще стане зелен рай. Добре, ти не се ли страхуваш, че като не давате да се асфалтират дупките, ще е доста кмет? Не се страх немам. Но има инциденти. Оня ден Бойко Борисов дойде лично при мене. Кълнат се вдъват от Гваделуп. Кълнат се Чеса и Мария де ла Мермур, също сестре. Лично дойде при мене. Лучия, Мария е друга. Лук, прав това е. И дойде и вика, сега тука няма оставяме нито една дупка неизпълнена. И верно, запълни всички... Незапълнена, не неизпълнена. Да. И верно, запълни всички дупки. Не се бай само с мене, виж. Проблем ли има нещо? Не. Всичко е наред ли? Какви дупки е запълнял Бойко Борисов? Кирви за цяла седмица не може да ходи до тоалетна. Добре, Бойко Борисов му е смъртил от тоалетната, така ли? По-лошо. Асфалтирам от дупката. Така. Кирви за кълнат се вделят от Гваделупе. С канго сме го кратили отзад. Да. Добре, че асфалта подаде, иначе Кирвиза ще стане на Азис. Добре, последен въпрос. Като пазиш по цял ден дупки, не ти ли е малко скучно? Де факто не. Да. Но по принцип купона е голем. Що? Защото е голем. Вчера гледам един детка клекнал до една дупка. Се е бала нещо с дупката, е пълна с вода и роби вътре с една пръчка. Вика му, какво правиш, бе? Шибан дядка. А деткото продължи да ръчка в дупката с вода и вика, тука нека да ми падна шибания москвич. Добре, довиждане, братане. Момент, че нещо ми вибрира телефона. Да. Ало, ти ли си, бе, буклук? Не се бави с мене. Ще скъсам топките и ще карам ги изядеш. Ще смачкам, Ще смачкам. Да ми върнеш парите, Ще спукам от бой. Значи като вземеш пенсията. Добре, мамо. Добре.